Днеска с Бейхан ще играем на 99 нощи, ако не я знаете. Не знам какво да кажа. Ето, джойнаме, само да го видя той къде е. Къде си е, блед? Ето та. Скачам. Хайде, идвай. Да го направим за двама. Хайде, ела тук. Къде... Нали ме видя къде съм? Абе, тук на мене пише френд. Да. Бързо. Добре, че ти влезе. Окей, хора, ето зареждам им. И на мен зарежда. И добре, Бейхане, става ли аз сега ще ви кажа на всички един трик, както и на тебе, Бейхане, и на хората. Ще цепим дърва и вместо, когато нямаме огън да цепим дърва, ще имаме навсякъде. И просто няма да събираме тези дърва, само ще ги сечем и когато нямаме огън, ще се събираме просто дърва. Аз мога да направя кръг. От дърва покрай огъня? Да. Да, ти събери клонките. Хора, надявам се да чувате Бейхан. Ти събери. А как му беше името? Дърва. Как мога да забравя думата дърва? И аз не знам. Бейхане, става ли да събирам храна и да чупя дърва, ти да ги засаждаш и да събираш неща за крафтване? Още пръчки има ли за мен подарък? О, Бейхане, намерих си бонифут от първия път. Добре. Бейхане, на огъня ще оставя един бонифут. Става ли да не го пипаш? Няма да го пипа. Надявам се. Даже ще го прибера в сака, защото малко ме съмнява. Правя си кръгчето. Ма сериозно ли бе? Да. Представяш ли си в кръга в огъня да имаме дърва? Бейхане, намерих ти на тебе бонифут. Смятай! 2 пъти от първия път ми даде бонифут. Те зайци вече са ги направили да живеят явно с крака. Не, аз съм намерил и 4-5 пъти. Всички зайци. Бейхане, може да си оставиш бонифуда. На мен не ми трябва твоя, защото си имам. Аз си правя кръга. Добре, ако искаш да остави твоя бонифут до моя, да не ти взема място в сака. Ще го ставя, че да се взема. Да, майна за твоя. Може ти говоря. Ама Бейхане, няма да вземаш моя, нали? Няма да го взема, разбира се. Ако се объркам, трябва че той. Ето, нали имаме 2? Да,